13 разработки показват учениците от начален етап. Те идват в Димитровград от 8 населени места в страната. Проектите, които са пристигнали за момент, са невероятни. Пълни с добрини, с добротворчество, с идея, с помощ, с усмивки. Всичко, което можете да се сетите като качество, за да определите един човек като добър. Те са насочени към болно детенце, което всъщност е една от добрините. Едното семенце е болно детенце, което е с диагноза апластична анемия. Друго добро дело е едно заклинание «Добри да бъдем» с капсула на времето и какви чудеса се случват с нея. Има подадена ръка на животните. Един от проектите е да чуем тишината в класа на учителката. Има детенце, което е с вродена глухота и работят с нея. Просто наистина не мога да ги изброя нещата. Страшно много и всичките заслужават внимание. Програмата включва общо 4 пленарни сесии, изненади за участниците и специални мисии, с които те ще опознаят Димитровград. Форумът продължава и утре. В паузите между сесиите изяви имаха днес участниците в клуб Хорос, ръководител Таня Ганева, и клуб Вълшебство на сцената с ръководител Стела Иванова. Те представиха пиесата на Майя Дългачева «Как гасеничката се събуди и как се раждат пеперуди».